Господин министър, бихме искали да сме сигурни, че ще бъдем включени в следвоенния процес на възстановяване на Югоизточна Европа. Основателни ли са очакванията ни? Мога да ви уверя напълно, че България ще бъде включена в този възстановителен процес. България вече е подала заявката си за членство в Европейския съюз и ние ще разгледаме начините, по които можем да повишим интензивността на връзките си с страните от региона, както и с самата България. Желанието, което имаме за изграждането на форум на сигурността за региона и фактът, че НАТО ще работи заедно с всяка една страна от района, се отнася с пълна сила и категоричност и за България. Лично аз работя в тесен контакт със своя колега, външния министър на България, и я уверих в нашата загриженост напълно да се съобразим с интересите на България и то в контекста на изграждането на тези нови връзки между Европа и този регион. Искаме да сме сигурни, че те ще бъдат част от съвременна Европа.